Здравейте, казвам се Екатерина Стефанова и съм докторант в катедра МИО бизнес в УНСС. Избрах задочна форма на обучение, защото това ми позволява чудесно да съчетавам професионалните си лични ангажименти с научната дейност. Аз съм омъжена и имам две дъщерички на 6 и на почти 11 години. В професионален план кариерното ми развитие е преминало в няколко компании и организации, които са изцяло в сферата на авиационната индустрия и бизнес. Всъщност авиацията е моята страст. Ето защо аз избрах докторантурата в УНСС, защото това ми позволява да повиша и да усъвършенствам познанията си в една област, която за мен лично представлява огромен интерес и ми носи вдъхновение. Темата на дисертацията ми е свързана с изследване на тенденциите в европейското законодателство в областта на управлението на въздушното движение и регулирането на предоставянето на аеронавигационните услуги в Европа. От една страна считам, че това ще ми позволи да повиша своята професионална компетентност и би имало благоприятен ефект върху развитието ми. От друга страна ми носи личностно удовлетворение и мотивация. Като голям плюс на докторантурата в УНСС отчитам и възможността да работя и да обменям опит с изключително доказани професионалисти и перспективни преподаватели в УНСС. Ето защо аз приветствам всички млади и по-зрели като мен хора, които са мотивирани и проявяват увлечение към науката, да се усъвършенстват и да използват възможностите на докторантурата, за да се развиват в избраната от тях сфера.